Румене. Тамбурите на своята. Сега, коя песен искате да изсвириме? Третата песен. Раз, два, три, раз, два, три. Още веднъж от начало. По-бързо малко. Раз, два, три, раз, два. Спокойно мога да кажа, че това е едно уникално явление. Атанас Вълчев, гадолар, който е допринесъл много за издигането за развиването на възможности на този инструмент, на този народен инструмент, гадулката. Той извървя пътя до сегашното си майсторство от началото още на създаването на ансамбъла. Баща му също самобитен гадолар го доведе и ми го представи като дете. От тогава забелязах в него пламък, желание и упоритост да стане голям музикант. От тия години, още от 1952 година насам, непрекъснато е бил пред очите ми. От гадолар, от ученик гадолар, стигнах до концертмайстор в оркестъра и аз съм много радвам, че не само като концертмайстор мога да разчитам на него и като диригент. Когато отсъства диригента, естествено концертмайстора може да свърши тая работа. Сега, много ми е приятно да говоря за него, защото виждам в него лице истинския образ на музикант. Музикант упорит, търсещ, който не се задоволява с стандартите и с постигнатите неща, а развива и собствената си техника и инструмента. На него, фигуративно казано, гадулката му се вижда тясна вече, със своите 2 октави обем и виждате как той пълзи нагоре, и стига до звучността на цигулката. Това е една много голяма придобивка, едно много голямо постижение и като за изпълнител, и за самия инструмент, за гадулката. Мълчете, мълчете. Любчо, дай ела. О, ниско си, малко дигни.
Добре. Тамбурата ти, Петрович. Я. Добре. Не дете се обаче да добите. Бас и челото да чуе. Спомням си като малък, много обичах цигулката. Но моите родители, ние сме от бедно семейство, нямаха пари да ми купят цигулка. Вземаха ми газулката за един шеник жито. Затова сега аз, моята дъщеричка, която е много музикална, и купих цигулка. Те вече е на 14 години. От 6 години и половина свири цигулка. Още като почна да свири цигулка, аз реших до 10 годишна възраст, не му ли в тълпа народната музика, после вече е трудно ще го науча. Аз обичам народна музика, искам и тя да ми свири малко народна музика, макар като едно българче, което е родено в България, да може да свири малко народна музика. Да научи се да си настройваш инструмента. Дайте къде. Дигни малко. Дигни, чакай. Ето това е. Това е, дай ми. Това е другата страна.
деца, които аз уча. Другите деца са си на мои приятели деца. Бащите им са всичките на всички гадолари. И просто ги уча, защото самите те имат желание да свирят народна музика. От децата аз разбрах, че те много обичат народна музика. Но зависи кога ще почнеш да ги учиш, а те усещат и умеят да я свирят. Но това става винаги преди да навършат 10 години. Навършили 10 години вече трудно може да ги научиш да свирят народна музика. Не така. Тарара, момент. По-бързо. Точно така, добре. Нападък може. Я засвири от момента от ла-та. Я. Момент, свирителката няма то на сол, те вземе свирителката. Така точно.